Вчера новият сезон на VIP Brothers стартира с участието на истински принц, синът на цар Киро. Моите родители са вложили в моето образование. До една степен завърших образованието си в България и след това продължих в университета в Кеймбридж. Съм завършил английска филология и се гордея много от това. Как няма да се гордее от това? Сигурно е чел Джойс в оригинал? И целият Шекспир е изръжкал. Можеш да ни кажеш нещо на английски? Разбира се. Поздрави всички. Hello, I wish you to everybody very luck. Too much luck. Лук! Ама колко точно лук? Кило, кило и 200? Too much luck. Аз неща лук. Повече обичам too much чесън. Рашков, не очаквай принца да ти пожелая чесън. Той е завършил Кембридж. Too much luck. Абе, Зоек, имам чувство, че е учил английския не в Кембридж, а в Харман ли? For me, it's important to perform the team. I wish you to everybody very luck. То да учиш английски в Кембридж, не е като да ядеш луковит. Добре, че Ники Кънчев превежда. Иначе я разбрали, я не. Супер! Желая ви късмет! Много по-удобен е преводът с субтитри, като в Африка звездите сигурно са полудели, което стартира също с нощи, но по BTV. Please. It's a nice girl. I will go walking. Just the ladies. Please. Yeah, just run there. Ladies. Или звездите наистина са полудели, или просто в Африка така трябва да си говори английски. Yeah, just run there. Ladies. Явно ще гледаме две конкурентни реалити шоута на още по-конкурентен, направо звезден английски език. I will go walking. Just the ladies. I wish you to everybody very luck. Too much luck. Посрещнете господарите на ефира Васил Василев Зоека и Димитър Рачков. Здравейте, скъпи приятели, благодаря ви! Благодаря ви, здравейте! И честит първи учебен ден на всички ученици и учители! Честито! Мили деца, съжаляваме, че вашата ваканция свърши, но повярвайте ни, по-важно нещо от учението няма. С това започваме новините. Заповядайте, господин Василев. Добре. Вие сте. Финансовият министър Петър Чобанов обяви, че обещаното увеличение на минималната работна заплата се отлага. Кога? Как кога? Каква изненада, Зоек! Това е поредното дежурно предизборно обещание, което всяко правителство някак си отлага след първите 100 дни. Чувствам се леко изненадан. В зората на политическата си кариера Николай Бареков започна с предизборните обещания. Той заяви, че има намерение да върне казармата. Може би по този начин политика водещ иска да си осигури войнишка публика и от фронтмен на България без цензура да стане фронтмен на България под строй. След вчерашната загуба на Левски от Лудогорец, Наско Сераков обяви, че отборът се отказва от титлата и ще се концентрира върху строежа на сектора на Герена. Предлагаме от тук нататък футболен клуб Левски да се трансформира в строителна фирма. Да. Защитниците ще бъдат зидаромазачи, Крилата ще леят кофраж, а нападателите ще правят шпакловка. А сега вижте танца на трите ни мистри – Вики, Ками и Пепи! Не давай на заето, спечелих от платното няколко милиона. Ама надали, купих къща на крайбрежната зона. Ама надали, запълних се в райска държава. Ама надали, за мен е важно какво нямам, щом имам точно теб. Живеем 5 за 4 дните летни, носим новите си дрехи и сме светни. трите ви златни адреналинки Вики, Ками и Пепи! Дами и господа, малко по-късно в шоуто ще връчим златен скукс на Валерий Божинов.
Тук си в националния отбор загуби. Въобще тръгна стремглаво Добре, надолу. окей, ще се върнем. 27 години съм. Ти на колко си? Аз ли? Да. На 25. Значи ще го загубиш най-скоро време. Кой ще загубя? Мястото ти, господа. Желаеш ли ми го? Да, пожелавам ти. А сега по случай първия учебен ден Сергей Станишев ще изнесе урок по математика за първолаци. Гледаме новините по BTV от днес. Първият учебен ден. Днес е първият учебен ден. Близо 64 000 първокласници тръгват на училище за първи път. Честито и на добър час на всички първолачета! На добър час, ама и тази учебна година не започна без проблеми. Има недостиг на преподаватели по английски в малките населени места. Само 3% от учителите са под 29 годишна възраст. То проблем е с образованието винаги ще има, но важното е, че има и добра новина. Близо 39 000 първокласници ще получат по 250 лева еднократна помощ от държавата. Чудесно! На 39 000 е оказана помощ. А на останалите 25 000 защо не? Явно държавата за едни е майка, за другите мащеха. За добавката са кандидатствали 41 000 родители, сочат актуални данни на Агенцията за социално подпомагане. Помощ е отказана на 300 семейства, които не отговарят на условията. Чакайте сега, ама какви условия? Нали обещаха помощите да бъдат за всички? Обещаха Рачков, ама предизборно. Имаме ангажимент за първи учебен ден. Всяко семейство да получи по 310 лева минималната работна заплата, за да може едно дете да тръгне с достоинство на училище. На мен, Василев, достойните думи на Сергей Станишев ми звучат като честна пионерска. По-скоро честна предизборна, но 17 дни след изборите реалността звучеше в доста по-минорни тонове. Става въпрос за около 62% от първолаците в България. Разбира се, получаването на тази подкрепа има и други условия, на които трябва да отговарят тези получатели на тази подкрепа. Сега предложението е да се ориентираме някъде около двойно увеличение или 300 лева за тази подкрепа за първолаци. Някъде около все точни и до болка познати думи. Рачков, преди изборите думите означават едно, а след изборите придобиват коренно различен смисъл. Според мен, Василев, май направо губят смисъл. Днес правителството реши, че на есен социално слабите семейства ще ползват по 250 лева за първолак. Защо? 300 лева останаха само добро намерение. И ние това питаме. Това са възможностите, които може да гарантира бюджета на Министерството на труда и социалната политика. Нали актуализирахте бюджета и то с 1 милиард лева? Интересно, колко е разликата от обещаното Всяко семейство да получи по 310 лева до реално направеното. На есен социално слабите семейства ще ползват по 250 лева за първолак. Става въпрос за около 62% от първолаците в България. Нека видим графиката, базирана върху официално изнесените цифри в националните медии. Според обещанието на Сергей Станишев би трябвало 64 000 първолаци да получат по 310 лева. Това са общо 19 милиона и 840 хиляди лева. Де-факто, на 39 000 първолаци са раздадени по 250 лева, което се равнява на 9 милиона и 750 хиляди лева. Надяваме се скоро да получим отговор за какво ли е похарчена разликата от над 10 милиона лева. А докато чакаме отговора на правителството, да видим как директора на 51-во училище в София посреща своите питомци. С усмивка идвам всеки ден в моето училище. Багряна значи дързо свобода. Щастлив съм всеки миг в теб, в моето училище. 51-во е мечта. Браво на директора! Направо прелита над петолинията. Пожелаваме на всички първолаци с или без помощи една щастлива учебна година! Господа политици, не е зле понякога да си изпълнявате предизборните обещания. Особено когато те засягат децата. Нищо чудно някои родители, след като са чули вашето обещание, на свой ред да са дали някакво обещание на децата си. Като например, като даде паричките чичко Сергей, тати ще ти купи ново бюрце.
Ама друг път, тати, не си достатъчно социално слабичко. Малко социално пълничко. Така е, И така какво да е. направя, тати? А сега, дами и господа, да се върнем на въпроса от лятото, на който така и не получихме точен отговор. Включваме се на брифинг на словоохотливия ни премиер в парламента, за да чуем нов отговор на стар въпрос. Може ли да дадете яснота по въпроса за Делян Пеевски? Кой го предложи него? Сергей Станишев, Лютви Местан или двамата заедно? Разбирам, че са свършили въпросите. Ето, че господин Орешарски отново подмина любимия си въпрос с опит за разтурване на седенката. О, Зоек, това е само един от премиерските похвати за оцеляване в кризата. Така, следващия въпрос. Утре е 14-ти, т.е. става 3 месеца, откакто Делян Пеевски бе гласуван в парламент. И много ви моля, не казвайте следващ въпрос, защото това е важно. Кой в крайна сметка предложи този човек и защо? Кой изрече името? Струва ми се... Тази седмица имаше две разминавания. С рационалните въпроси. Благодаря ви. Струва ми се, че най-рационалният вариант е господин Орешарски да отговори на въпроса, да се свърши най-накрая с тая карнобатска мъкаре. По-спокойно, Рачков. Бойко Василев се опита да намекне същото на премиера при гостуването му в студиото на Панорама същия ден. Не смятате ли, че нещо остана неизяснено в началото на тази криза, ако я наречем криза? Ето факта, че цяла седмица се повтаряше любимия ви въпрос защо Делян Пеевски е назначен и кой го е назначил, не показва ли точно това? Въпреки езуитския подход на водещия, премиера отново се разбира. Вярно е, че това назначение беше повод на напрежението в обществото. Но аз ще ви върна и малко назад. Протести срещу кабинета започнаха на втория ден от неговото назначаване. Така че аз ще ви върна въпроса. Защо според вас започнаха протестите още на втория ден? Започвам да се чудя. Панорама ли гледаме или сериала с краткото име "Знам кой предложи Делян Пеевски миналото лято, ама не казвам". Не трябва ли въпросите да бъдат премахнати с отговарянето им? Или не смятате, че вие трябва да бъдете човека, който трябва да даде тези отговори? Ако ме питате за последните 23 години, трябва да направим отделен разговор. Ако ме питате за последната година, да, има много въпроси, на които също сигурно не е отговорено. Вие вероятно ме питате за господин Пеевски. Бинго, господин премиер! Остава само да кажете дългоочакваната истина. Моля ви се, бе! Аз отговорих вероятно на втория ден. Политическо решение беше отчетено като грешка и беше оттеглена кандидатурата. Какво повече има да се говори? Явно има какво. След като днес на откриването на учебната година в УНСС премиерът бе посрещат последния начин. И така, кучетата си лаят, кераванът си върви. Чуда се само на къде отива. На където и да отива, след това намигане, аз съм спокоен, че премиерът има план за измъкване от кризата. Ако имаше световно първенство по словесен слалом, Пламен Орешарски... Пламен Орешарски. Пламен Орешарски. Щеше да донесе на България най-малко световна титла. И олимпийска бих добавил аз. Българската политическа школа е възпитала цели 240 световни шампиони в тази дисциплина. Аплодисмент за тях. Моля ви се! Благодарим! Благодарим! Ние сме много спортна нация. Някои други, които пък смятаха, че ще станат шампиони, се препънаха от само себе си, като Валери Божинов, който според официалната информация от Спортик Лисабон беше уволнен заради неявяване на тренировки. Скъпи приятели, той беше един от тримата най-перспективни млади играчи в Европа. Но, за жалост, беше. Затова Боби Ваклинов му връчи нашата награда Златен скунс. Добра тренировка.
Мерси. Поздрави от господаря на ефира. Сещаш ли се защо съм тук с този Не, трябва да ми кажеш. Не се ли сещаш нещо в последните дни, въобще последната година, може би години? Добре, ето първия повод за това, че окончателно ти прекратиха договора от Спортинг. Не, то не е Защо така се случи? Ама чакай бе, ти си го дръж. Аз го подарявам. Не, ама как ще го подаряш? За тебе си. Прекратели ме договора? Така официалната Значи не информация. си запознат много. Сега, окей, имам такива моменти. Но ако съм горе, ще дойдеш ли пак? А тогава ще дойде колегата с бялата лястовица. Ние имаме и друга награда за добри постижения. Добре, хайде. Защо се случи така? Да се поговорим малко. Няма какво да обяснявам. Ти мястото си в националния отбор загуби. Въобще тръгна стремглава Добре, надолу. окей, ще се върнем. 27 години съм. Ти на колко си? Аз ли? Да. На 25. Значи ще го загубиш най-скоро време. Кой ще загуби? Мястото ти е, господин. Пожелаеш ли ми го? Да, пожелавам. Много благодаря ти, много сърдечно. Айде, тренем. Май да си, аз ще чакам да си довършим разговора. Ти нищо не си казал. Боби Ваклинов търпеливо изчака края на тренировката, за да обясни на Валери Божинов защо му връчва златния скункс. Пожелаваме те да си намериш добър отбор. Мерси. Пак може да станеш като Лукатони, на него така му се разгърна на 27 кариерата. Пожелаваме ти го искрено. Мерси. Обаче все пак да ти кажа, освен за този златен скункс, освен за прекратяването на договорите с Спортинг, въпреки че ти отричаш, а всички знаем, че е така. Ти ли знаеш или аз или моите юристи знаят? Добре, защо по всички медии така излезе тази информация? Ето, кажи ни сега в господаря на ефира каква е истина. Нямам право да говоря. Нямаш право да говориш. Добре, още ли си към Спортинг? Да. Защо тренираш тогава с Локосов? В момента сме в процес, в смисъл, ако трябва да се обърнеш към моите юристи. Това е смисъл към моя адвоката и моя менеджер. Аз не мога да коментирам. Нямам право да говоря за тези неща. Както виждаш, аз не коментирам нищо и не говоря нещо по този въпрос. В най-скоро време ще излезе истината и ще видиш, че Спортинг не са коректни да не се правите случай. Но повече от тук не мога да говоря да коментирам. Това е, благодаря ти много. Аз също благодаря ти кажа, златния скункс. Дай Боже, аз си говорих с момчета, може пък да е за добро, да е за късмет, знаеш. Той носи късмет, златния скункс носи късмет. Наистина ти пожелаваме да едно Бог да ти даде шанс отново да играеш в силен отбор, обаче този път да си така концентриран, да се отдадеш напълно на играта. Точно така. Благодаря ти, жив и здрав, благодаря за всичко, мерси и се надявам да ми наистина да е късмет. Следващия път, Следващия път бяла ластовица. За особено големи заслуги. Обаче не мога да не засегне една друга тема, Валери. Златния скункс ти го даваме и за разделата с Николет. Такава голяма любов беше. Защо така се разсъкнаха нещата? Добре, благодаря ти. Кажи нещо. Не мога да говоря повече неща. Но мисля, че какво трябва да съм казал. Няма какво да повече да коментирам. Това си лични неща, личен мой живот. И мисля, че вас или хората или медиите постоянно трябва да ги интересуват. Това си неща, които единствено мен засягат. И това е. Не мога повече да коментирам. Мислиш ли, че и жените така имат пръст в това, че не ти върви особено с футбола в последно време? Не мога да обвинявам никой за нищо. Сега да не се върнеш при Алисия, старата любов ражда не хваща, нали знаеш? Не, човек, това са две жени, които аз много уважавам, много ценя. Те все пак са и ни Алисия, и Николета са майка на децата ми. Уважавам, респект, нормално да имаме отношения, защото все пак аз имам две деца от тях, така че най-важното и аз, и те да се грижим за децата си. Нищо повече не мога да кажа. А нова изгора има ли сега, кажи? Няма никаква нова изгора. Ерген си, значи. Момичета Валерия Ерген Провец. А има и скункс. Ерген с скункс, кой е като тебе? Няма никой концентрира се единствено върху работа си, върху нещата ви с Спортинг и това е. Благодаря ти. Мисля, че желаем ти успех. Желаем ти успех. Бях коректен към тебе и ти към мене. Това е. С поредния носител на златния скункс Валери Божинов за господаря на ефира. Това съм аз, Боби Ваклинов. Честит първи златен скункс на Валери Божинов. Браво! Да. Има хиляди млади надежди, които мечтаят за шанс да играят в клубове като Ювентус, Фиорентина, Манчестър Сити, Спортинг и които едва ли биха пропиляли шанса си по този начин, по който ги пропиля Валери. Надяваме се да е разбрал грешките си и му пожелаваме успех. Успех, Валери! А, скъпи приятели, вие от трети станции след рекламите, когато ще се заровим, да не показвам, в дебрите на българския парламентаризъм. Ма голямо ровенище. Но преди това ще се заровим в дебрите на нашата бездънна и необятна реклама. Ето ни отново след рекламите! И директно се заравяме дълбоко в политиката с Христо Бисеров. Гледаме парламентарен контрол по БНТ 1
и изказването на министърката на околната среда и водите Искра Михайлова пред празната зала. Явно и на заместник-председателя на Народното събрание Христо Бисеров му е скучно изложението на министърката. И решава да се заеме с по-сериозна дейност за благото на майка България. Всякакво решение, което би изчистило за сега абсурдния казус, в който една община получава подкрепа от общността, влага собствени средства, изгражда инфраструктура на стойност десетки милиони евро. Може би господин Бисеров е в търсене на тези десетки милиони и то чрез дълбок сондаж. Зуек не се вижда много хубаво, но е много ясно какво прави господин Бисеров. Рови за бисери. Не знам за Бисери Рашков или за друго, но този човек сигурно има в главата си портативно златно находище, до което отново се опитва да стигне по всякакви начини. Господин Бисеров май се опитва да стигне до съкровището и през задния вход. Еми така е, когато човек стане депутат от листата на ДПС, трябва да е готов на всякакви жертви. Ма нали всичко е за майка България? Абе казва, че политиката е мръсна работа, ама все някой трябва да я свърши. Явно човек трябва да бръкне в проблемите, за да знае как да ги реши. Бъркаш се, Зуек. Господин Бисеров е фин и предпазлив човек. Не бъркам аз. Христо Бисеров бърка. И то надълбоко. Може би просто се оплаша от чашата на BTV? От страх да не му се случи същото, като на колегата от ДПС Хасан Адемов? Да се опитаме. Да се опитате да ги направите какво трайно. Сериално. Изкашляйте се спокойно. Помощни. Добре, няма. За два бързи и кратки конкретни въпроса към доктор Адемов. Не ми се вярва господин Бисеров да го плаши някаква си чаша. Просто не му е по вкуса. Виж, депутатска карта си е нещо съвсем друго. Че за какво друго може да послужи една депутатска карта, освен за почесване? Може, Рашков, може. Депутатската карта в ръцете на лаика е едно парче пластмаса, но в устата на Христо Бисеров си е направил музикален инструмент. Предлагаме на звездното ни дуо Стунджи и Елица незабавно да включат музикалната си формация и господин Бисеров. Страхотно! Невероятно! Този човек е виртуоз! Това може би е решението най-накрая да станем победители на конкурса Евровизия. Скъпи приятели, така е в политиката. Едни бъркат истината с лъжата, други бъркат в кацата с меда, а трети направо бъркат в същината на проблемите, бих казал. Видяхме го вече. Аз съм по-културен. Остава да честитим, скъпи приятели, рождения ден на бившата ни адреналинка и една от настоящите ни хореографки Алекс Енева. Честито, Алекс, честито! А вие в никакъв случай не пропускайте топлите, повтарям, топлите новини по Нова, които започват веднага след нас. Но преди това си сгрейте с новия танц на Вики, Каби и Бети. Чао! Give me your attention, baby. I gotta tell you a little something about yourself. You're wonderful, flawless, ooh, you a sexy lady. But you walk around here like you wanna be someone else. Ooh, I know that you don't know it, but you're fine, so fine. Fine, so fine. Ooh, oh, girl, I'm gonna show you when you're mine, oh, mine. Mine, oh, mine. Treasure, that is what you are. Honey, you're my golden star. You can make my wish come true.